Забавленията с Барби и нейните приятели. Забавление на Барби и нейните приятели. Представяне. Здравейте, аз съм Ракел и ще представя всички тук. Тя пожела да представи всички. Тази, която седи до мен, е Барби. Привет! Аз съм Барби, забравих да ви се представя. Така, давай, Ракел. Момичето, което седи до Барби е Стейси, нейната сестра, близначка. Здравейте, аз съм Стейси, сестрата на Барби. А другото момиче, което седи до Стейси, е братовчетката на Барби и Стейси. Привет! Първата братовчетка на Стейси и Барби, защото много си приличат. Много си приличат в лицето. Тя се казва Скипър. Не се казвам Скипър. Забравих ти името. Казваше се Моника, нали така? Да, най-после да не ми сбъркаш името. Така, седящият до Моника се казва Райан. Привет на всички! А този, който седи до Райан, е Кен. Здравейте, аз съм Кен. Има още актьори, но те са на почивка. Приятен ден и първият епизод после. Чао!